Алки Ел, изключителен представител на Liebherr за България. Мощност, стабилност, сигурност, качество и интелигентност, надеждност и безопасност, традиции и новаторство. Това е добрият господин Liebherr. Историята на международния холдинг Liebherr започва през 1949 година от едноетажна дървена постройка, в която се помещава малката семейна фирма, основана от Ханс Liebherr. Днес холдинговото семейство наброява повече от 100 компании по целия свят с над 22 000 служители. Машините с марка Liebherr имат международна известност и авторитет, а технологиите и качеството им се налагат като световен стандарт в машиностроителната индустрия. За този успех стоят вече второ поколение наследници от фамилията Liebherr, които поддържат принципите на управление и развитие на компанията, качество и ефективност, отговорност и контрол, стремеж към новаторство. Още през първото десетилетие на съществуването си, Liebherr бързо разширява продуктовата си гама в отговор на търсенията в следвоенния период. Багери, бетонови смесители, кранове, колокранове, хладилници и фризери. За рекордно кратък период, компанията Liebherr става нарицателна в Германия за модерни и качествени машини. Позиция заслужена и утвърдена през годините в целия свят. Днес Liebherr произвежда широка гама машини, оборудвани с най-съвременни технологии, машини за строителната и минната индустрия, климатични системи за въздушния и железопътния транспорт, хладилници и фризери за индустриални и домакински нужди. Във всеки продукт е вложена легендарната немска прецизност и качество. Всичко е създадено с цел функционалност и лекота на експлоатацията. Решението Liebherr да се развива извън рамките на Германия възниква още у основателя Ханс Liebherr. Така се появяват Liebherr Австрия, Франция, Швейцария, Великобритания, Ирландия, САЩ, Южна Африка, България и представителства в още много други страни. Огромното количество машини, работещи при всякакви условия, са осигурени с солидна сервизна база и бързо и ефективно сервизно обслужване. За доставката и сервиза във всички части на света се грижат клоновете на голямото семейство Liebherr. Част от това семейство е Алки Ел, изключителен представител на Liebherr за България.
марки ЕО, изключителен представител на Либхер за България.